Те хора, аз съм Митко Вълков. Знам, че от 4 дена не съм снимал клип, но съм малко заед. Ай, стига, аз не съм си пуснал интернета, както и да. Да, пуснал го вече и... Ай, бе, трябва вече да се пусне. Да, мисля да изиграя една игра, да ме бият или да ги бия. И... Де това... Добре, пусна се Wi-Fi. Ако някой иска да снимам на Clash of Clans или на 8 Балпо да пише, те да им дам само, че са бедни. Много гадно и тика стане. Гледай сега, пак от начало. Много ма нерви. Добре, имам само едно да му дам. Аз имам. Добре. Хубави неща имам. Искам да пробвам да видя какво прави тестовара. Защото не знам. Тук ще сложа. Те. Бях арена 4, ама... Реках... Сега... Като съм арена 4 набързо ще ме бие, че се излагам само пред вас заради... Сега пак то сме се падна. Ай, стига, бе. Ето е арена 4 в момента, както да... Добре. Те... Ето и ще сложа. Тей. Ай, стига. Ще сложат дракона. И той. Тей, добре. То ще му би. Със сигурност. Тей. Добре, щом той ще сложа той пък. Пак той тук. И сега. За мен както и да е. Ще сложа той тук. Сега ще се замине. Значи. Както и да е. Искам сега само да видя какво прави тази полшанка. Добре бе. Вече ще използвам, бре. Много добре стана с нея. Той сега не трябваше така да стане. Но набутващо стана ми както и да е. Добре. Трябваше да отсиля всичко. Както и да е, пак е добре. Само те, че ме бият. Което не е хич добре. Се опитам някак да се защитя. Ама... едва ли. Ето ще сложа. Ето ще спря да слагат тези... най-накрая той тук. Той тук.
Той тук. Врати се замънаха много бързо. Той тук. Не трябваше да е тук, ама както и да е. Подано да не му би, 4, 3, 2, 1. О, добре. Да, хора, това беше за този клип. Моля, абонирайте се. Не, по-точно не моля, просто искам веднага този, който не се абонира, отиде и да се абонира за мен. Да, до скоро. Чакай само да видя. Опс. Добре, нищо важно и да, до скоро.